Здравейте. Извинявайте, но ме задържаха в администрацията. Знаете как е. Какво ще правим ли? Ами имам няколко седмици да репетирам сцени от филма, който започваме да снимаме по-другата сряда. Наричаме го репетиции. Но всъщност това, с което ще се занимаваме, е да търсим. Сценарият е написан, историята е известна, знаем кой какво казва и кога го казва. Но тук започва истински моята работа. От превръщането на ситуацията, на думите, поведение, в конфликт, в човешка емоция. Ще търся неща, истински неща, към които да насоча камерата. Моят първи ментор в професията, режисьорът Пламен Масларов, веднъж разказваше една история как ходили да снимат някакъв документален филм край някакво село, край София. И трябвало да наредят едни баби на площада. И Пламен решава, че иска кадърът да ходи по лицата на бабите. И тръгва да обяснява на оператора как си го представя. И върви от лице на лице на лице по редицата от баби. И накрая стига до една баба с интересно лице и се заглежда. И тогава чува някъде отстрани друга баба да пита съседката си: абе, той момче какво дебнета й? Пламен разказваше много по-смешна тази история. Той изобщо беше царят на тези истории, но всъщност тогава аз разбрах с какво се занимавам. Дебна. Търся. Нещо не концептуално, по-скоро интуитивно. Нещо, което да предизвика в мен отговор. Това ще ви прозвучи малко странно, но да го усетя с цяло тяло. Да го усетя истинско. А не просто да знам на теория, че е истинско. Мамо, здравейте! Не. Още нещо да ми се случи днеска и ще полудея. Погледни. Какво стана, момче? Това. Толкова е тъпо да седиш с това щупено непотребно нещо в ръка и всичките гледат цяло си саката. Бога ти, как си? Всичко е наред, Жорка. Преди 3 дни ги купих. Сигурно може да го фиксираме някакси. Да се фиксира. Тия как са? По-добре. И там са ви седалките. На английски това, което правим, се нарича шутинг. Тоест да стреляш. Мисля, че метафората е много точна. Ние сме ловци на мигове, на истински моментчета, на живия живот. Колкото и да е изкуствен начинът, по който го правим. Отдолу трябва да стои нещо много неподправено. Много истинско. Всичко може да стане повод за истински момент. Екстериор, интериор. Кола. Нощ.
Колата спира пред кооперацията на Катя и Михаил. Той загася двигателя. Не. Изобщо да не си мисли, че ще ни раздели с ефтиници манипулации. Прозрачна ми е. Хайде, имам нужда от много гушкане след тази вечер. Какво става? Много ми е трудно. Осъзнах, че не си пасваме толкова, колкото си мислех. Баси. Е честно. Кое? Не е честно. Жени като нея. Да имат мъже, които са готови на всичко да им угодят. Аз ще се стоя с... Това няма нищо общо с нея. Ти за какво постоянно я защитаваш? Защото нищо не ти е направила. Направила е. Намеси се във връзката ни. И сега се разделяме заради нея. Не заради нея. А тя сигурно в момента си лежи. Щастлива, доволна, с добричкия Дани. Изобщо не знам кой би й търпял номерата, освен някой лоботомиран дебил като него. Аз. Какво? Ирина ми е бивша. Явно и аз съм дебил. Така е. И стоп! Много хубаво стана. Понякога ти трябва много малко парченце истина, за да повярваш в напълно измислена ситуация. Баси. Е честно. Спомням си много ясно първият път, когато изпитах това раздвоение. Бяхме на един покрив. И признах на едно момиче от нашия клас, че ми харесва. Тя се сепна и явно не го очакваше. За момент просто стоеше там и ме гледаше. Сякаш се чудеше дали не е номер. Аз усетих, че няма да стане. Че тя не споделя чувствата ми. Но усетих и нещо друго. Сякаш ни гледах отстрани. Как живеем живота си. Едновременно бях в ситуацията, но и ни виждах отстрани. И ми стана тъжно за мен. А в ситуацията наведох глава. Не ми се плачеше. Просто се почувствах нежелан. Не знам как да го нарека. Но ни виждах там. Виждах едно момиче, прехапало устни, гледа как едно момче преглъща тежко. И го съжалих. Тя също ме съжали. И искам да кажа, не знам дали всички са така, но една част от мен винаги манипулира. Винаги наглася нещата в своя полза.
Дори в момента. Разказвам ти нещо много лично. И една част от мен, по някакъв дребен начин, наглася нещата така, както аз искам да изглеждат. Такива сме хората. Дори в много силни емоционални моменти. Имал съм случай да се карам с някого и в същото време да осъзнавам, че сякаш играем сценарий. Казваме нещата, които трябва. Правим това, което трябва. И то с тона, който трябва, за да се нараним и... Ей това умение. Да спориш и да осъзнаваш ясно, хладнокръвно, че спориш, е невероятно. Хората можем да бъдем изключително манипулативни. Здравей. Здравей. Как си? Нещо случило ли се? Здравейте. Ние тук обсъждаме нещо, така че ако обичаш. Чакай. И Христо трябва да остане тук. Що? Трябва да говорим нещо важно с вас. И се надявам да не се ядосате много. Софи, какво става? Те не си бременна. Ти сериозно ли? Честит. Да ви е живо и здраво, да си го гледате и така. Може да е твое. Как така? Моля? Ей така. Нямам представа от кога. Не. Ти номера на мен не ми минават. Ти си избра него. Честито ви, бебе. Аз винаги съм внимавал. А оная вечер в терминал 1? Коя? На 7 декември. Точно преди празника. Ако си мислиш, че помня какво съм правил тогава, Концерта на Абсурд. нали каза, че няма за какво да се притеснявам. Явно има. Как така? Какъв абсурд? Спести ми това, което искаш да кажеш. Ти много добре знаеше, че още не бяхме скъсали с него. В такъв случай. Аборт. Кой си ти, че ще й казва да прави аборт? Бащата на детето. Явно. Потенциалния баща. Потенциален. Не е истинския. Това дете е мое. Софи няма да прави аборт. И след 2 месеца, като я зарежеш, да дойде да ми търси сметка на мене, нали? Няма да стане. Ще го махне. Няма да го маха. Ще го махне, ще го махне. Като не е внимавал, ще го махне. Аз ли не съм внимавала? Ейш, внимай какво й говориш. Софи, може ли да поговорим насаме? Без твоя... Не може. Може.
Ви сега. Каквото било, било. Предпочиташ Боян здраве. Обаче тази грешка може да промени животите ни на всички. Завинаги. Сигурно ли си, че искаш да жертваш всичко, за което си работила до сега? Не го слушай, какво ти приказва. Нали те помолихме да излезеш? И да те оставя да я пълниш главата с глупости. Пичага, караше да става майка на 22. Ей, тапак. Това дете е мое. Твое е, ама може и да е мое. Ти не разбра ли, че няма да ни разделиш? Не съм тук по свое желание. Тя много добре знае от кого е бремен. Верно. Да. От мен. Аз мисля, че е най-добре. Добре. Като толкова много искаш бебе да направи един тест за бащинство и ако е твое, гледайте си го. Ако не е обаче... Тя не ми поставя условия. Що? Тя не може да прави тест за бащинство преди 3-я месец. Ти пък откъде знаеш? Да не си акушерка? Кажи му. Прав е, не мога. И какво предлагаш тогава? Аз искам да... Ще си роди детето и ще си го гледаме. И ако не е твое, Мое? Не се обиждай, приятелю, ама... Нашето беше повече от една вечер невнимание. Бояне. Ако ме разбираш. Стига. Моля те. мерси. Аз обаче не се връзвам на тия номера. Искам го черно на бяло написано, че няма да ми търсите отговорност за това дете. Дори и да не е твое. Какво ме интересува какво искаш ти, бе? Може ли да Разбира се, че не кажа- те интересува. Ти се интересуваш само от себе си. Аз се интересувам Аз само от какво? себе си. Питал ли си я дали иска да става майка, а? Искаш да провалиш кариерата й. На дипломиране. Само защото искаш да си проиграш на татенце. Ще ти кажа аз кой ще си поигра на татенце. Хайде, покажи ми. Хайде, да. Стига! Никой на нищо няма да се играе. Въобще за какво си мислите, че съм ви събрала тук? Христо, не се притеснявай, няма да си проваля кариерата. Бояне, много е сладко, как си мислиш, че си готов да ставаш баща, обаче самият ти още си дете. Събрах ви тук просто защото сметнах, че няма да е честно, ако... Ако махна бебето без да ви кажа. Но явно съм се объркала. Извинявам се, че ви изгубих времето. Искам да остана сама сега. Не се разстрои. Да, миличка, не дай. Може ли да излезете? Не мога да те оставя така.
Ти си някакво чудовище, човек. Аз накрая наистина си мислех, че ще се сбият. Ти изобщо не трепна. Учете се. Добре, ти не се ли притесняваш, че Боян ще те зареже? И без това мисля да го разкарвам. Ти си безкрупулна. Айде, айде. Няма да си измъкнете с комплименти. Айде ходи да вечер. Аре, бе, Мацки. Ще ни черпи. Сестра ми веднъж ми каза, че не обичала да гледа филмите ми. Дори втория, който ходи по фестивали и събра куп награди. Дори него. Беше се ядосала нещо. Винаги съм бил правил копия на семейството ми. Майките ми били все като мама, говорили като нея, държали се като нея, бащите като татко, сестрите като... Сещате се. Права е. Както казва Алмодовър, за да знаеш нещо, или го крадеш, или си го живял. Начало. Татко каза онзи ден, че искал да кара сърф. Ти представяш ли си? На тия години... Да, спомена нещо такова. Какво има? Да? Нищо. Да не е някой... Не, академията. Какво има пак? Що пак? Ами, уж искаме да правим модерна версия на Дон Жуан. Познаваш ли историята в Дон Жуан? Пиесата. Бегло. Ами един мъж, Дон Жуан, обикаля и залъгва жените, че ги обича, за да спи с тях. Женкарче. Да, именно. Така, и какъв е проблема? Ами аз играя една селенка. И има една абсурдна сцена, в която сме аз и още едно момиче. И Дон Жуан ни шушне в ушите някакви глупости, и ние не се усещаме. Или поне така трябва да играем, което е тъпо и елементарно и примитивно. Така. Така, проблемът е, че искаме да правим модерна версия на Дон Жуан, а показваме жените като някакви примитивни създания, които едва ли не по цял ден седят и чакат да дойде той, мъжът, за да му паднат в краката. Това заради Борис ли е? Откъде пък ти дойде Борис на акъла? Няма нищо общо с Борис. И самият факт, че ти, Борис... С Борко се разделихте преди 2 години. Крайно време е вече да се вземеш в ръце и да го преживееш. Човек, не става дума за Борис. Точно за това става дума. И ти много добре го знаеш. Не ти е виновна нито академията, нито пиесата, нито колегите. Сексистко е да си мислиш, че светът ми се върти около един мъж. Ти пък от кога стана такава феминистка? Може би винаги съм била. Не беше. Беше едно жизнерадостно и щастливо момиче. И Борко не е искал да те нарани, Просто ми изневеряваше с всяка, която се завърти около него. Чак пак толкова. С най-добрата ми приятелка. Най-добрата ти приятелка забремена от него. Затова се разделихте. Не е вярно. Как да не е? Разделихме се, защото аз не издържах повече. А Весела забременя 3 месеца след това. Добре, и така да е пак. Не можеш да продължаваш да циклиш в това. Ей, в това ми е проблема. Това, което го правиш в момента. Кое? Замиташ всичко. Все едно нещо в мен не е наред. Аз съм неадекватната. Той се изгаври с мен, а всички сте на негова страна. Не ме гледай така. Ти остана приятел с него.
въпреки всичко, което ми причини. Анче, с Борко се познаваме още от деца. Ей, ама винаги има някакво оправданице, нали? Някаква причина, за да не оправим нещата. Винаги някакво оправданице. И тази постановка прави същото. Молиер вдига рамене и казва: това е положението. А ние мълчим. Може би наистина това е положението. Ана! Ама! Стига да е! Стоп! Как реагираш, когато знаеш, че ей сега ще те наранят? Ей това. Винаги ме е грабвало. Тези моменти, точно преди да стане нещо. Преди някой да каже нещо. Когато всички знаем какво ще се случи. Очакването на пронизването. Ей сега. След секунда. След миг. Ще те заболи много. И още по-интересното е, когато не е физическа болка. Ей сега ще ти разбият сърцето. Много е гадно. Но има и някаква енергия в тези моменти. Като преди буря. Когато въздухът се наелектризира. Сещаш ли се? Ей това. Какво става? Нищо, бутнах едно шише. Ела при мене. Бързам. 5 минутки. Трябва да тръгвам. А до вечера? Какво има? Трябва да си взема душ, не мога да отида така. Не вземи си тук. Вземи си тук. Всъщност на мен не ми пречи. Даже напротив. Какво става? Виж. Това вчера. Ужас. Какво? Ти сега, в момента, ме оставяш. Беше грешка. Не ме разбирай грешно. Прекарах си страхотно. Ти си прекрасна. Но Не мога да го причиня това нещо на Крис. Крис, Той те харесва. Много. Ако разбере, че ние двамата с теб имаме нещо, ще му стане много гадно. ами Кристиан е голям човек. Ще разбере. Обясни му. По-сложно от това.
Много хора се е ползвали тази хватка с гледането в камерата. Тя не е нещо ново. Като тръгнеш от Брехт, в киното Алфи с Майкъл Кейн, Уди Алън, Кевин Спейси в House of Cards и онзи... Как се казваше? Филмът за кризата. С Стив Карел. И брат Пит играеше там. И Кристиан Бейл. The Big Short. Сещаш ли се? Бе, да не говорим, че всички монолози на Шекспир са точно с тази цел на излизането на персонажа от действието, за да коментира отстрани. И в Флибек. Сещате ли се? Там беше много добро. Не знам. Дава някакво ново измерение на общуването с персонажа. Хем говори с теб, хем се гмурка в живота и плува в него, докато го гледаш. Има нещо демонично в това. Правите се участник. Едва ли не те кара да взимаш решението заедно с него. Дори сякаш ти си му казал какво да прави. И после се чувстваш отговорен за това. Извинявайте. Ало? Ма... Как така започва репетиция във Варна? Абе, вие нормални ли сте, бе? Не може да... Аз имам снимки тази седмица. Тя ми играе главна роля. С кого трябва да... Кога се взе това решение? Вие знаете ли този график, кога е направен? Бе? Имам нужда от съвет. Добре. Елвира. Каква жена е тя според теб? Трябва ми мъжка гледна точка. По принцип е разумна, но и тя като всички жени не умее да си контролира чувствата. Така ли? По-силна от нея. Добре, а не мислиш ли, че не трябва да е толкова, да знам, хлътнала? Тоест? Ти как би изиграл влюбен? Харесваш ли си някого в момента? Сега. Ако някой друг беше на мое място, 100% щеше да й признае и да се пробва. Дори и да имаше такова момиче, аз виждам, че тя е щастлива с друг. И щом е така, аз се радвам за нея. Не е ли това любовта? Да искаш щастието на другия. Вчера между мен и Емо се случи нещо. Днес обаче се държи странно. Виж, това са си ваши работи. И аз го виждам, че напоследък нещо не е същия. Той до вечера ще си у нас. Ако искаш, мини да говорите. Аз така или иначе имам вечерна. Благодаря. Няма за какво. Штрак. Сега остава да чакаме в точния момент на точното място. Стоп! Ей, това имам предвид.
Понякога актьорите ти показват за какво е сцената. Нещо звънва. Правят някаква лична връзка с това, което играят. И ти разбираш, че сега не играят някой друг, а със себе си. Има такива моменти. Това е реквизит, нали? Разбира се. О, обаче не ти вярвам. Спокойно. Няма да те застрелям. Всичко е под контрол. Миро, моля те. Всички лъжат. Всички. Целият свят. А ти? Какво? За кое? Не те разбирам. Ама честно. Лъжеш ли ме? Миро, какво правиш? Нищо. Ако ме излъжеш, гърмя. Миро, моля те, спри се. Готова ли си? Моля те, не дей. Хайде, кажи ми нещо истинско. Не знам какво. 1, 2... Не исках да ставам актриса. Исках да бъда лекарка, но не ме приеха. Глупости. Друго. Не знам какво. Родителите ми са разведени. Нещо истинско, бе, Цвети. Нещо, което наистина чувстваш, мамка му. Обичаш ли някого? Лъжеш. Обичаш ли някого? Да. Не. Не вярвам. Няма такова нещо като любов. Има, Цвети. Има. Ей, това не беше просто игра. Това крайно отчаяние от безсмислието на живота. Някога са се утешавали с Бог. Днес имаме интернет, но не върши същата работа. Мисля, че всички сме в това. Целият свят е в една тежка депресия. Тези двамата минават точно през това. Както като персонажи, така и като хора.
За тази сцена няма да кажа нищо. Знаеш ли колко е часа? Трябва да говоря с Ирина. Ирина спи. Не спя. Всичко е наред. Остави ни да поговорим за една минута. Скъсах с Катя. Съжалявам за това, което казах по-рано. Обаче не мога да го гледам как те прегръща и как те целува. Той не те заслужава. А ти ме заслужаваш, така ли? Не знам. Може би да, може би не знам. Не знам. Обаче аз ще се променя. Ще се променя, ей. Ще се променя. Виж, ето, вече се променям. Като се променяш, защо не дадеш шанс на Катя? Защото не искам Катя. Искам теб. Сбърках. Много сбърках. А утре, като ме получиш, как така? След 3 години се сети, че искаш да бъдем заедно. Как така? Когато вече съм успяла да те преживея, когато се опитвам да създам нещо с някой друг. Ирина. През цялото време ми се върти една песен в главата. Мисля, че е хърватска. Чакай, ще я пусна. Има нещо за смирението в тази песен. Нещо за приемането на това какви сме. За отказването от фалшивите илюзии. Всъщност, може би по-скоро заместваме по-далечните илюзии с по-близки. В събота ще дават новия епизод на Междузвездни войни. Можем да го гледаме, ако искаш. Да, можем. Още не мислиш за това, което стана? Ами да. Ами спри. Всичко е наред. Мислиш ли, че любовта е просто един компромис? Ами... да. До известна степен.
Но аз пък мисля, че точно това е признак за истинската любов. И аз съм се влюбвал, и аз съм изпитвал тази бързо палеща, бързо гаснеща любов. Но според мен това, което ние имаме в момента, е нещо много по-силно. Страхувам се. От какво? Ами когато го видях тази вечер, отново изпитах чувства към него. Знам. Съжалявам. Не се притеснявай. Не искам да се тормозиш за това. Нормално е. Спокойно. Спокойно. Стоп! Pusti da ti svira, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Oko tebe šute stvari, tvoj krevet i stol te njemo gledaju.